Soul Wars. Главно снимам този клип, за да може да видите новите ми интра. Те са двички и са супер интереснички. Надявам се интрата да ви харесат. Ако е така, може да се абонирате за страница за човек, който ми е правил. Правил ми е Dragonfire. Принципно ние снимахме клип с него. Виждате го, бе. Снимахме клип с него на Evil Steam, само че клипа не се получи и го изтрих и сега реших да направя този клип сам. Да. 3 човека сме, ще чакам като се събрат хора, ще ви поговоря. Те се събраха веднага. Избрал съм този кит, който бях първия. Нека бъдем жълти. Спокойно, всеки момент се прави. Този мап съм го играл точно не много пъти. Чакаме да се оправи, хоп. Готово, няма лък, няма нищо. Всичко се е както си трябва. Малко честче. Празен съндък. Това е най-голямата знала. Зиг! Аха. Франк. Се сложиш на пшото. Сложиш на пшото. Сложи главата. Как съм гаден. Сега ще излугах хората. Сложи гол вътре и излугах хората. Сега съм почитал това гол, то пан сега. Възикна се. Някой ми писа по скайп. Предполагам знамка. Обаче не можем да му отговорим. Защото флайранка, не знам как да го пребием. Надявам се да го пребием, да. Чакайте, няма ролбак от сървъра. Не, днеска сървъра си е супер, няма ролбак, няма нищо. Мисля, че е добре, чувате, ако не, ще сложа малко музичка, нещо това обаче, защото знаете, че вече обработвам клиповете, докато ги обработя, докато ги направя, стават по доста дългички. И затова нямах клип. IP-то е в дясно на лидерборда. Затова няма клипове, защото трудно се обработват, смисъл не са лесно да обработваме. Не става и така просто. Fuck you, хора! Виждате, това беше трудно, нещо съм правил някога. Мисля да лесно да почна долу. Нямаше смисъл от това, което направих току-що, смисъл видяхте. Аз се метнах. Буквално се метнах. Защо не скочих? Дори знам тук диамант няма, златото е бъдното. Омага, това го пребих изи. Това го буднах. Много мърза тексам. Не тескам те. Къде е това? Бати якото място за деца, смисъл. Сега онзи тъпля, където мисля, защото не ме ли видя? Сега не ме ли видя? Сега сигурно ще ми изпише всеки момент, че ми ще ме изпише. Не ми изписа, че ми ще ме изпише. Аз какво ви казах? Казах ли ви, че всеки момент ще ми изпише, че ми ще ме? Казах. И как науча сплейта. Някой му трябва че сплейти. 100 път си разменихме базата. Обаче аз мисля да си взема моята. Мисля да си върна базата. Някакъв си ред. Но той няма нищо ред. Гри няма нищо. Все гри му умрал само себе си. Яхто, дали си казвате? Няма я чак със сигурно моят остров. Но той блюто го няма, той го щупих, това не го няма. Значи трябва да е там. И там. Ей тук, какво да кажа? В малко падна, чакай. Гледай. Къде бе? Къде е това?
Хора. Хаштаг да ви тъпо. Ами, отивам до Грин и това е. Печеля играта. Да, easy win. Дали не ето там, той няма нищо, момчето. Да, хора, сега отиваме и го гледаме в лайранка, Warrior Kit. Това е ранката Warrior Kit. И го гледаме в Obsidian яйцето. Какво ще направиш? То няма и... Ще кампя... Енчантър мазел. И какво си мисля, че не му видях кожените брони? И ето така случай. Изи победи. Това е 6 от мен и така ще го в рак. Като стоя и